Повече от 40 години емблематичната сграда тъне в разруха, а след няколко месеца реставрацията трябва да бъде факт. Близо 8 милиона лева ще струва реновирането, възстановяването на автентичния облик на съоръжението, като по-голямата част от тях, над 4 милиона и 400 хиляди лева, с решение на Общинския съвет са осигурени от бюджета. Предназначение на проекта е възстановяване на сградата и възстановяване на нейните функции като баня с всички, разбира се, и съвременни удобства. Реновирането ще се извършва от Столичната община и Регионалния исторически музей. Реставрира се реално това, което е запазено като оригинал. Фасадите се запазват изцяло, също вътрешни облик, интериора, касетираните тавани, които са емблематични за тази сграда, също ще се запазят, басейните остават във вида, в който са. Предвидено е два етажа от банята да се използват за научна дейност и лечение. В лабораториите, една от лабораториите, всъщност, която ще бъде ситуирана на горните нива на банята, се предвижда всъщност да се правят изследвания, свързани с въздействието на минералната вода върху здравето на хората. Така че едно най-подходящото място за това е именно тази сграда, за да може да има директен достъп и до благата, свързани с минералната вода. В обновената баня ще има още помещения за релакс, масажи и водна гимнастика. За новините ОНР, Вероника Янкова.